Здравейте, приятели! Вие сте в канала на Даниил и Лариса. Днес сме на гости при Цветан Димитров в село Черни вид. И Цветан ще ви разкаже малко за своя проект Зелени сирени, който той успешно развива, както и школата по сиренарство в село Черни вид. Аз от своя страна, заедно с Цветан Димитров, днес ще ви покажа традиционното българско сирене кашкавал. И за това сирене си струва да се кажат няколко думи допълнително. Работата е там, че кашкавалът, традиционно българско сирене, има много роднини. Например, грузинското сулугуни или италианското качакавала. Както вероятно вече сте разбрали, той принадлежи към групата на разтегливите сирена паста филата. Поне така сме свикнали да ги наричаме. Днес ще ви покажем целия процес, а в края на видеоматериала ви очаква дегустация на кашкавал. Освен това ще направим 3 глави на 3 различни сирена. Първото ще дегустираме, приясно веднага след приготвянето. Второто ще направим с подправки. Затова съм приготвил ето такива. Това са специални смеси за сирена, които можете да намерите в онлайн магазина Craft Store. Те са повече от 15 вида. Ние ги разработихме и са подходящи както за сирена, така и за колбаси. И разбира се, в онлайн магазина Craft Store ще намерите пълна гама домашни сиренарски уреди, започвайки от най-малките. Ето там стоят, ще ви покажа малко по-късно. Малко по-късно ще ви покажа 10-литровата. И завършвайки с такива фермерски сиренарски уреди с обем до 110 литра. Малко по-късно ще разгледаме самата сиренарска машина, Цветана Димитрова, и ще ви покажа колко е красиво тук. Но по-рано вече съм правил обзор. Линк към обзора на сиренарската машина ще има в крайната заставка на това видео. И така, приятели, започваме. Но преди това, сега бих искал с голямо удоволствие да дам думата на нашия уважаем и ценен гост, господин Цветан Димитров. Всеки ден аз правя точно това, което истински обичам – да произвеждам автентично българско сирене, като същевременно споделям своите знания и уроци с многобройни студенти, идващи от всички краища на света. Така че всеки от вас, който има желание да получи нещо уникално или да се докосне до занаята, нека непременно посети нашата официална интернет страница, посветена на традиционното зелено сирене от село Черни вид. Там ще имате възможността да научите много повече подробности за историята и специфичната технология на производство. Интересното е, че самото зелено сирене, което правя, също е традиционен вид, както и кашкавалът, който сега ще направим. Тоест интересен кашкавал. С това, че в България той е неизвестен още от 19 век, тогава е бил описан за първи път. След това преминава през различни трансформации и с различни имена, докато накрая се утвърждава името кашкавал, с което е известен и до днес. Ако живеете в България и искате да се научите да правите сирена и да вземете уроци, при известен сиренар, който подхожда към това не просто любител, а е професионалист в своята област. Погледнете в описанието на видеото. Там ще намерите линк към групата Зелени сирена на черен вид и съответно линк към онлайн магазина Craft Store. Искам веднага да кажа, за приятелите ни в България направихме сайт на български език. Можете да прочетете описанието на сиренето барин на български език, както и да прочетете статии за моята работа и съответно да ги поръчате от сайта на онлайн магазина Craft Store. За целта трябва да смените езика на български и съответно да промените валутата на евро. И така, сега наистина започваме. И така, скъпи приятели, днес ще приготвим от 30 литра овче мляко. Очакваме да получим 3 глави сирена. Важно е да кажем няколко думи за млякото. Сега ще изключа бъркалката. Ако сте сигурни в качеството на млякото, както сме ние в този случай, за традиционните сирена може да не провеждате пастьоризация. Ако обаче имате дори и най-малкото съмнение, задължително провеждайте пастьоризация в автоматичен режим. Контролерът на сиренарната позволява това да се прави напълно автоматично. След това охлаждате млякото до температура 34 градуса. Ние просто затоплихме вчерашното вечерно мляко до 34 градуса и добавяме закваската. Закваската при нас е за директно добавяне. Всяко шишенце е предназначено за точно определено количество мляко, в моя случай за 5 литра, и съответно това означава директно добавяне. Просто разпределяме закваската по повърхността на млякото, оставяме я да се рехидратира за 5 минути, за да набъбне, да поеме влагата, след което започваме да разбъркваме и изчакваме млякото да озрее при температура 34 градуса.
Обикновено това отнема 15 до 20 минути. След 15 минути първото, което правим е внимателно да премахнем пяната от млякото. Тук има малко пяна, но все пак е по-добре да я премахнем. 5 минути преди добавянето подготвих фермента. Необходимото количество фермент разтворих в 50. Може и малко повече, така се получи, малко повече в милилитри преварена вода, охладена до стайна температура. Добавяме фермента и разбъркваме интензивно. За целта включвам бъркалката на интензивно разбъркване. Дори с реверс. След това трябва да определим точката на флокулация, сгъстяване. Правим това по метода на въртящия се цилиндър. Поставям капака, разбира се, задължително дезинфекциран върху повърхността на млякото. Виждате, върти се спокойно. Включвам хронометъра и на всеки 5 минути проверявам капачето. След 15 минути имаме ето такъв ефект. Настъпила е точката на флокулация или началото на образуването, на сгъстяването. 45 минути е времето за пълно озряване на сгъстяването. Но тъй като вече са минали 15 минути, засичаме времето и чакаме още 30 минути. Приятели, изминаха 30 минути. Първо проверяваме сгъстяването за чист разлом. Затова просто въвеждаме нож и разделяме сгъстяването. Краищата трябва да са гладки и лъскави. Това означава, че сгъстяването е готово и можем да пристъпим към нарязването. За вертикалното нарязване ще използвам лира. Вижте колко прекрасно е сгъстяването. Ето така го нарязвам. Трябва да получим зърна с размер около 1 см. Затова първо ще нарежем сгъстяването на колони. Изминаха 5 минути и както виждате зърната леко са се слегнали. Отгоре се е появил слой суроватка. Сгъстяването, разбира се, е невероятно. 5 минути след второто нарязване връщам бъркалката в работно положение. Поставям перката и, приятели, започваме сушенето. Пускаме бъркалката на бавна скорост с реверс. Ако има големи парчета зърна, които не съм нарязал с лирата, ги доразрязвам с нож. Докато зърната все още не са се слепили напълно, може да се извърши такава операция. Целият процес на разбъркване, на сгъстяването ще отнеме около 20 минути. След 10 минути разбъркване получихме ето такива зърна. Не са дребни, но и не са едри. Най-важното е, че то сякаш е изплувало. Виждате заоблени ръбове. А това означава, че можем да махнем бъркалката и да пристъпим към първото оформяне, което ще направим в големи форми, като предварително оформяне. Основната ни задача в момента е внимателно да напълним всички форми с зърна. И след това напълно да освободим цялата мандра от абсолютно всички тези зърна. Бихме могли да излеем суроватката, но метода в този случай не е много добър, защото суроватката още ще ни потрябва. В резултат, приятели, получихме 2 пълни 6 кг форми и след това правим следното. Върху всяка форма слагам решетка, след това нейният оригинален бутало и тежест около 2 до 2,5 кг. В моя случай това са вече любимите ви дискове от щанга. Измихме сиренарника от остатъците от зърна и събрахме суроватката в кофа. От суроватката може да се приготви удивително суроватъчно сирене рикота, което е много подходящо за десерти, но в този случай суроватката още ще ни потрябва. Трябва да върна част от нея обратно в сиренарника, така че нивото на суроватката да е наравно с формата. Правя това с помощта на черпак. След като върна суроватката до нивото на формата, ще настроим температурата на 30 градуса и ще оставим нашите предварителни глави за 2 часа, за да се повиши нивото на киселинност. След това затваряме сиренарника с капаци, настройваме температурата на контролера на 30 градуса и оставяме за 2 часа. Приятели, изминаха 3 часа и ние незабавно продължаваме нататък. И докато изваждам първата форма, ще ви обясня защо са 3 часа. В крайна сметка първоначално казах, че трябва да минат 2 часа. След 2 часа с Цветан взехме проба от сиренето и опитахме да го разтопим. Как се топи, ще видите сега. Просто разтопихме малко парченце от сиренето в гореща вода и сиренето все още не се топеше. Такъв тест показва, че сирената маса все още не е достигнала необходимото нужно ниво на киселинност,
Затова съответно взехме решение да оставим питата още 1 час, за да озрее напълно. Резултатът е постигнат. Направихме още един тест. Сирената маса се топи отлично и можем с вас да пристъпим към този забележителен, бих казал, медитативен процес. Вече сме правили много видове сирене с предварително оформяне на питата, но нека направим още веднъж същия процес. Нашата задача е да нарежем питата на ето такива, ето лентички, около сантиметър на сантиметър. След това ще преминем към втория етап на този забележителен процес. И така, вижте само, скъпи приятели, колко невероятно красив е този резултат. Погледнете го внимателно, а той е и изключително вкусен, повярвайте ми, приятели. И точно сега започва истинската магия. Наливаме внимателно 2 литра чиста вода, а също така ще добавя тук и още 1 литър гореща суроватка. И точно това тук ще бъде нашата вана, която ще използваме за процеса на топене. Тя е и вана. За осоляване по-нататък действам последния начин. Добавям сол в съотношение 25 грама на литър разтвор и загрявам всичко това до температура 75 градуса. След като температурата бъде достигната, мога да намаля нагряването и започваме да оформяме нашата глава. Затова е необходимо приблизително обемът, който ще влезе във формата, да се сложи от нашите ленти в горещата вода, за да се затоплят добре. Ето такъв е процесът, скъпи приятели, нарича се изтеглено сирене тесто или паста филата. Горе-долу точно така. По същия начин постъпваме, когато приготвяме италианското качаковало. Съгласете се, дори имената си приличат. Качаковало и кашкавал. Такава процедура. Извършваме я около 10 до 15 пъти, за да получим желаната структура на сиренето. Разбрах. И сега? С коя страна? С тази надолу. Благодаря. Вижте, точно е оцелено като по форма. Боях се, че наистина няма да стигне. Покриваме с капак и по същия начин ще работим с втората част. Окей, 2 са готови. Сега ще подготвим сиреното тесто и запитката с подправки. Следва, приятели, най-интересното. Сега ще опитаме да направим кашкавал. Не само обвит в подправки, но и с подправки вътре. Първоначално действаме по същия начин, както и с предишните питки. А именно ще разтопим сиреното тесто. Горещо е, цветът ми подсказва, че трябва да направя така. Май ще го подгрея още малко. Сега се разтяга добре. Това е една невероятно богата и толкова ароматна смес от подправки. Пишете в коментарите още сега как мислите, ще се получи ли красив рисунък вътре в кашкавала или не много. На мен самия ми е неинтересно, правя такова за първи път. Едно е да смесиш подправките с сиреното зърно и след това да ги сложиш във формата. А съвсем друго е да ги смесваш по този начин с сиреното тесто. Ще го подгрея добре и междувременно мога да приготвя формата. Поставяме главата във формата и я покриваме с пресата. И оставяме до утре сутринта, просто под собствената си тежест на самопресоване без допълнителна тежест. Толкова се развълнувах, че почти забравих най-важното. Искахме да покрием главата с подправки отгоре. Отново ви моля точно сега да напишете в коментарите вашето мнение. Ще бъде ли вкусно? Поне главата се получи доста красива и я оставяме на самопресоване. Получиха се 3 глави, които ще зреят. Следва 4-та глава. Ето такава доста голяма. Пластмасовите форми не стигнаха, затова тази направихме в зелени подправки в метална форма
И първото нещо, което искам да направя сега е да претегля главите и да разбера колко килограма сирене сме получили от 30 литра мляко. 1,8 килограма. След като сложихме главите във формите вчера вечерта и тази сутрин ги обърнахме във формата, просто от другата страна. Това се получава точно 1 килограм. И така, 3, 4, 78, почти 5 кг сирене от 30 литра мляко. Изобщо според мен това е невероятен резултат. И след претеглянето е необходимо да се направи осоляване. Осоляването за кашкавал се прави сухо. Вече сме правили такъв вид осоляване при някой сирена. Солта се изчислява по 15 грама на килограм сирене. 15 ако желаете. За по-солено сирене 16 до 17 грама. Необходимо е равномерно да се разпредели по повърхността на сиренето и по този начин се натрива питата от всички страни. След това питата се поставя във форма. За известно време тя ще престои именно във формата. Защо се прави това? След осоляването сиренето ще започне да отделя влага и съответно питата ще започне да хлътва. За да не загуби формата си и да остане също толкова красива, е необходимо да се остави във формата в климатична камера или в прохладно помещение при температура около 10 градуса. И тази първа пита ще поставим във формата за 4 дни. Сутрин и вечер ще я обръщаме във формата, без пресоване. След това ще дегустираме, а питата с подправки съответно ще отлежава приблизително около 3 седмици до месец, а третата пита искам да отлежи 3 месеца. Ще бъде такъв зрял кашкавал. Приятели, изминаха 3 дни, откакто се върнах от мандрата и съответно извадих сирената от формата и ги поставих в климатичната камера, за да изсъхнат. Те са напълно готови за консумация. Тези 2 пити ще отидат за зреене, които са без подправки и съответно ще направим отделно видео и 2 различни вида зреене. Скоро ще излезе в канала. А тези пити сега ще разрежем заедно с вас. Това тук го отрязах, за да опитам. Така или иначе краят стърчеше. Но хайде да разрежем тази красота. Кашкавалът наистина е много вкусно сирене. И се убедих в това, когато го опитах. Ето го пресен, току-що приготвен. И повярвайте, това няма абсолютно нищо общо с сирената, които можете да купите в магазина. Наистина абсолютно нищо общо. Изобщо никаква прилика. И вижте колко прекрасно изглежда на разрез. А според мен просто красота. Веднага ще отрежа едно парченце за проба. Останалото сирене, разбира се, ще вакуумираме с Лариса и ще му се наслаждаваме постепенно. Хайде да разрежем и втората пита. Тук трябва да има повече подправки. Вижте каква красота е, когато тези подправки са смесени в сиренето. Просто прекрасно изглежда, приятели. И ни остава само да го опитаме. Лариса вече е там. Любима, нарязах ти парченца, за да ми кажеш и ти сега какво мислиш. Както разбрахте, Лариса е операторът, но ще я откъснем от операторската работа и сега ще дегустираме заедно. Зелената обвивка, невероятен аромат в съчетание с аромата на прясното сирене. Невероятен вкус. Придава на сиренето известна пикантност, тъй като съдържа лук и чесън и е идеално като допълнение към сирене на чиния, особено за винена сирена чиния. Това просто ще е бомба. Самото сирене е много вкусно, с много наситен вкус, просто невероятен. Плюс това млякото е с невероятно качество, но това вече няма отношение към майсторството на сиренария. Червена поръска, по-неутрална. Самото сирене е много готино и свежо. Поръска. Доста неутрална, не се откроява силно и не променя особено вкуса на сиренето. Тук може би става дума повече за външния вид. Вижте колко красиви са тези глави сирене и си представете да са на вашата маса. Приятели, това е просто наистина великолепно. Честно казано, направо е невъзможно да се спреш да го ядеш. Той се усеща като идеално средно солен и изобщо не е пресолен. Ето го, вижте го само. Точно така традиционно се осолява с сух метод.
Вече сме правили сирена както с сухо осоляване, така и с осоляване в саламура. И просто кашкавал, който при нас е просто глави, пресен. И той е наистина прекрасен, знаете ли? Всъщност малко прилича на вкусен чедър. Всъщност технологията е една и съща. Но този сирене в чист вид изобщо не може да се сравни с това, което се продава в магазините. Много ви благодаря за вниманието, благодаря, че оставате с нас. И много се надявам, че скоро ще има още един много интересен балкански сирене. Ще го приготвим с Цветан и ще ви дадем рецептата. А да го приготвяте, както разбирате, не е задължително в сиренарната. Но е препоръчително в сиренарна, макар че не е задължително обикновенно. Тенджерата напълно спокойно може да замени сиренарната и можете да приготвите сиренето просто на водна баня. Също така можете да приготвяте от малко количество мляко, например от 5 литра, както виждате добивът е много голям и съответно в нашия онлайн магазин Craft Store има закваски, ензими и всички останали съставки, започвайки от опаковки по 5 литра. Затова заповядайте в Craft Store, линковете са в описанието. А аз ви казвам довиждане и се сбогувам. В следващото видео за зреенето на кашкавала в климатична камера ще бъде отлежал. Довиждане!